21. Имаме необходимия форум, за да проведем днешното редовно заседание на Общински съвет по медиите. Което предлагам да протече при следния дневен ред. Имате ли навиждане дневния ред, колеги? Никой не отговаря. Тогава ще ви го изчита, да го чуете. Много далече, да. Първа точка от дневния ред, колеги. Приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за определяне и администриране на местни такси и цени на услуги на територията на община Панагюрище. Втора точка е промяна на капиталовата програма на община Панагюрище за 2022 година. Трета точка. Одобряване на подробен устройствен план план за регулация и застрояване за ОПЕК площадка за изграждане на съоръжение за третиране на отпадъци. Четвърта точка. Одобряване на бизнес план на пазари и паркинги ЕООД, град Панагюрище за периода 2022-2023 година. Пета точка касае разпореждане с общинско имущество. Първата от тях е покана за изкупуване на апартамент с идентификатор 59375.501.571.3.2, разположен в сграда, построена в общински поземлен имот, находящ се на улица Елена Николай, село Панагюрски колони и гараж с идентификатор 59375.501.678.11. Построен в общински поземлен имот, находящ се на улица Елена Николай, село Панагюрски колони. Втора точка. Разпореждането е продажба на общински поземлен имот, придаваща се по регулация към УПИ Римско 1-5240-5166-5239, квартал 1206 по плана на град Панагюрище и прекратяване на съсобствеността в имота. Трета точка. Продажба на общинска движима вещ, представляваща автобус Hyundai County. Четвърта точка. Предоставяне на безвъзмездно ползване на спортна зала Орчево и Вода на находяща се на улица Кръстьо Гешинов, град Панагюрище, на тенис клуб Панагюрище 2020. Пета точка. Удължаване срока на сключени през 2012 година 10 годишни договори за найем на земеделски земи от общински поземлен фонд до изтичане на стопанската 2022-2023 година. Шеста точка. Предоставяне на имоти полски пътища, попадащи в масивите за ползване за стопанската 2022-2023. Седма точка. Предоставяне на земеделски имоти, собственост на община Панагюрище, по чл. 19 от Закона за стопанисване на земеделските земи, за възстановяването на наследниците на Димитър Немчов на Платанов. Това е дневния ред, колеги. Има ли коментари по него? Няма. Подлагам на гласуване дневния ред. Процедура на гласуване сме. По електронна система 16 за, 17, 18, 19, госпожа Димитрова, Краснарова и господин Шейдаров и госпожа Богоева, 21 за, против, въздържали се няма. Дневният ред е приет. И продължаваме по първа точка от него, касаещо приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба за определяне и администриране на местни такси и цени на услуги на територията на община Панагюрище. Предполагам вече е активна. Уважаеми колеги, на 5-10 месец 2022 година е постъпил протест от госпожа Станка Димитрова, прокурор, която оспорва текст в нашата наредба и нейното предложение да бъде отменен. Своевременно направих предложение, както е процедурата, за отмяна на този текст и го качихме за публично обсъждане на сайта на Общински съвет или на Общинска администрация, като в течение на процеса
публично обсъждане, дойде предложение от общинска администрация това предложение да бъде допълнено с още две от страна на общинска администрация. И проектът за решение доби следния вид. Накратко разказвам предисторията, не мисля да изпадна в подробности. На основание член 21, алинея 1, точка 23 и алинея 2 от Закона за местно управление и местна администрация, член 6 от Закона за нормативните актове, при спазване на изискванията на член 75-79 от Административно-процесуалния кодекс и във връзка с член 11, алинея 3, член 15, член 26 и член 28 от ЗНА, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Приема наредба за изменение и допълнение на наредбата за определянето и администрирането на местни такси и цени на услуги на територията на община Панагюрище, както следва. Първа точка. Отменя разпоредбата на член 18, алинея 2 от наредба за определянето и администрирането на местни такси и цени на услуги на територията на община Панагюрище. Втора точка. Създава нови алинеи към член 18. Алинея 6. Не събира такса за събиране и транспортиране на битови отпадъци за имотите, които няма да се ползват през цялата година и е подадена декларация по образец от собственика или ползвателя до края на предходната година в община Панагюрище. И алинея 7. За новопридобити имоти, които няма да се ползват до края на текущата година и задължително лицето е подало декларация по образец в община Панагюрище в двумесечен срок от датата на придобиване на имота. Таксата не се събира от месеца следващо месеца на придобиване на недвижимия имот. Съответно, това е разгледано в ресорните комисии. Ще дам думата и на председателите на комисии да кажат. Заповядайте, госпожо. Господин Шиндаров, извинявайте. Комисия била приема предложението с 4 гласа за, 4 гласа. Благодаря ви. Госпожо Богоева. И Комисия екология, туризъм, селско и горско стопанство прие направеното предложение с 4 за, 4 гласа. Благодаря ви, колеги. Други изказвания имате ли по проекта за решение? Не виждам. Изчетах ви го и подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. По електронна система 20 за, с госпожа Димитрова 21 за, против и въздържали се няма, проектът за решение е прият. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка, която касае промяна капиталовата програма на община Панагюрище за 2022 година. По точката ще ни запознае госпожа Якова. Заповядайте, госпожа Якова. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници. Във връзка с три доклади на началник отдел в община Панагюрище и възникнала необходимост за изграждане на система за видеонаблюдение в Център за настаняване от семеен тип за деца без проблемна закрила. Също за осигуряване на видеонаблюдение на обекти общинска собственост, обществен парк и имотите като част от мерките за запазване на общинското имущество. И необходимостта от попълване на капиталната програма с нов обект, строителство на клетка 2 към депо за третиране и обезвреждане на отпадъци към общините Панагюрище и Стрелца. И във връзка с точка 22 от решение 395 от 31 март 2022 година за приемане бюджета на общината Панагюрище за 2022 относно допълнение и изменение на капиталната програма, предлагаме на Общинския съвет да вземе следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 1, точка 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 124 от Закона за публичните финанси, Общинския съвет първо одобрява промяна на текущия в капиталови бюджет на функции социално осигуряване, подпомагане и грижи
дейност 530, център за настаняване от семеен тип, със сумата от 9000 лева, без да изменя общата рамка на сборния бюджет на общината за 2022. Разходи, функции, социално осигуряване, подпомагане и грижи, дейност 530, център за настаняване от семеен тип, параграф 1098, други разходи, некласифицирани другите параграфи и подпараграфи, се намалява със сумата от 9000 лева. И в капиталови бюджет, параграф 52.3, придобиване на друго оборудване и машини и съоръжения, се увеличава със сумата от 9000 лева. Две, одобрява промяната от текущия в капиталови бюджет на функция жилищно строителство, благоустройство, комунално стопанство и опазване на околната среда, дейност 601, управление и контрол, регулиране на дейностите по жилищно строителство и териториално развитие, със сумата от 7000 лева, без да изменя общата рамка на сборния бюджет на общината за 2022. Разходи, функция, жилищно строителство, благоустройство, комунално стопанство и опазване на околната среда, дейност 601, управление, контрол и регулиране на дейностите по жилищното строителство и териториалното развитие. Параграф 10.16, вода, горива и електроенергия се намалява със сумата от 7000 лева. И параграф 52.03, придобиване на друго оборудване, машини и съоръжения се увеличава със сумата от 7000 лева. Точка 3. Одобрява изменение и допълнение в капиталната програма на община Панагюрище за 2022 приложение 6, прието с решение 395 от 31 март 2022, както следва. Точка 3.1. Допълва с нов обект изграждане на система за видеонаблюдение в център за настаняване от семеен тип закрила на стойност 9000 лева. 3.2. Допълва с нов обект изграждане на система за видеонаблюдение и сигнално-охранителна система на обществен паркинг и улица на стойност 7000 лева. Точка 3.3. Изменя обект проектиране и изграждане на събирателен център за едрогабаритни отпадъци, генерирани на територията на община Панагюрище. На стойност било 1 152 182 000 лева, става 366 013 лева. И допълва с нов обект строителство на клетка 2 към депо за третиране и обезвреждане на отпадъци по общините Панагюрище и Стрелча на стойност 786 169 лева. Благодаря за вниманието. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии. Господин Шиндаров, отделите на бюджет и микрофон. Комисията приема предложението с 6 гласа за, 6 има гласуване. Благодаря ви. Госпожо Коснарова. С 5 гласа за, комисията се приема предложението за промяна на капиталната програма на община Панагюрище за 2020. Благодаря ви. Други изказвания, колеги, по преписката, проекта за решение? Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. По електронна система, госпожа Благоева за и госпожа Димитрова за, 21 за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка, касаеща одобряване на подробен устройствен план по план за регулация и застрояване за обект площадка за изграждане на съоръжение за третиране на отпадъци. По преписката ще ми запознае госпожа Мирева. Заповядайте, госпожа. Планът е съгласуван с специализираните контролни органи и експлоатационни дружества съгласно изискванията на Закона за устройство на територията. Във връзка с гореизложеното, съгласно член 21 ал. 1.11 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, предлагаме следното решение. На основание член 21 ал. 1.11 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 109 ал. 1.3, член 110 ал. 1.1 от ЗУТ, решение номер 1
1 на Общинския експертен съвет по устройство на територията, прието на заседание от 7.11.2022 година и приложени съгласователни писма от специализираните контролни органи и експлоатационни дружества, на основание член 129 алинея 1 от Закона за устройство на територията, Общински съвет одобрява проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване с обхват имоти с идентификатори 55302.85.9, 55302.85.12, 55302.85.306, 55302.85.730 и 55302.85.731 общинска собственост в землището на град Панагюрище, община Панагюрище, с предназначение за земеделска земя, начин на трайно ползване ниви, с който горецитираните имоти се обединяват и се създава нов урегулиран поземлен имот УПИ-1-734 за площадка за изграждане на съоръжения за третиране на отпадъци в масив 85, землище на град Панагюрище, община Панагюрище, съгласно приложената графична и текстова част на документацията, неразделна част от решението. Това е. Благодаря ви. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии. Госпожо Краснарова. С 5 гласа за, комисията е приема предложението. Благодаря ви, госпожо Богоева. С 4 гласа за, от 4 има гласували, комисията приема предложението. Благодаря ви. Други изказвания, колеги, от преписката на проекта за решение. Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. За госпожа Димитрова 20 и господин Търкаванов за 21 за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, която касае одобряване на бизнес план на пазари и паркинги ЕОД за 2022-2023 година. По преписката ще ни запознае госпожа Калпакова, управител на пазари и паркинги. Заповядайте. Общински съветници. Представям ви бизнес план за развитието на пазари и паркинги за 2022-2023 година. Общинският пазар в Панагюрище има значимостта на исторически утвърден център за човешко и търговско общуване. Качеството и свежестта са големите предимства на продуктите, продавани на пазара. Мисия. Дружеството има за цел да се развива успешно и по този начин да отговори на нарастващите нужди на населението от снабдяване с пресни плодове, зеленчуци и други стоки. Също така трябва да защитава интересите и нуждите на гражданите като потребители, както и на дребните и средни търговци, производители и земеделци. Като ключови фактори за успеха могат да се отбележат подобряване на надежността и сигурността на услугите, създаване на благоприятни условия за привличане на наематели. Пазари и паркинги ЕОД е регистрирано по фирмено тело номер 398 през 2000-та година на Пазарджишки окръжен съд с основен предмет на дейност, управление и поддържане на общински пазари и тържища, даване под наем на части от тях, събиране на такси за ползване на търговска дейност, на тротуари, площади, улични платна, панели, терени с друго предназначение, общинска собственост в размери, определени от Общински съвет, едноличният собственик на капитала е община Панагюрище. Дружеството притежава и оперира два покрити търговски модула, разполагащи общо с 64 търговски маси. Един открит търговски модул с 22 търговски маси и открита търговска площ с разпределени 150 търговски места. Разполага и с 9 търговски помещения, отдавани под наем. За хранене с вода и ел енергия създадени са достатъчно
пешеходни зони за достъп, има места за автомобили, за временен престой и зареждане на обектите. Установен е за пазарен ден събота. Ползвателите на пазара са наематели, производители, търговци и потребители. Продават се всички видове плодове и зеленчуци и други хранителни и промишлени стоки. Дружеството организира пролетните празници на град Панагюрище. Основната дейност е отдаване под наем на открити и закрити търговски площи. Основната насока в пазарната политика на дружеството е насочена в разширяване на действителни предмет на дейност, отдаване под наем на недвижими имоти и съоръжения. Променящата се пазарна среда, свързана все по-засилено, определя насоките в икономическата политика на дружеството. Това означава създаване на условия за реализация на търговска дейност, добри комуникативни взаимоотношения с наймателите, запазване ред и хигиена на зеленчуковия пазар, добра събираемост на наймите, устойчив ръст на приходите. Целта на дружеството е да предлага качествени услуги, облагородени райони и добро отношение към клиентите. По този начин, чрез създаване на добри търговски условия, да допринася за развитието на малкия и среден бизнес в община Панагюрище. Основните стратегически цели на пазари и паркинги за периода са: първо, да се развива независимо от финансова и икономическа криза. Второ, да се подобряват условията на работа. Трето, да запази реда и организацията на работа и обслужването на потребителите. Да се сътрудничи с общински съвет и общинска администрация относно кандидатстване по проекти и програми за финансиране на строителни дейности, свързани с външния вид на търговските обекти. Да участва в различни общински мероприятия и празници. Да организира пролетните празници на града. Пазари, паркинги и работи на самоиздръжка, като формира самостоятелен баланс и отчет за приходи и разходи, спазвайки нормативна уредба. Паричните приходи се формират с отдадените под наем за ползване обекти, павилиони, съоръжения, взета площ на пазара и от пролетните празници на града. Поради съществуващата икономическа криза, както и поради настъпилата през март 2020 година световна пандемия от COVID, се наблюдава все по-ниска покупателна способност на населението и се забелязва огромен отлив на редовни търговци. Кризата, големия брой конкурентни фирми и безработицата са принудили много наематели да прекратят дейността си и да потърсят реализация в други браншове или в чужбина. Клиентите на пазара са древни търговци, производители, предпочели услугите на пазара. Конкурентите могат да се квалифицират в два дяло. Еднолични търговци и фирми. Те поддържат високи цени на продуктите, разполагат с ограничени пазарни площи и разчитат на точно определени клиенти. Големи търговски вериги и складове. Те разполагат с добре развита търговска мрежа в цялата страна и предлагат пакет от разнообразни стоки, както и по-ниски цени. Имат новоизградена и обзаведена база, наличие на голям брой охраняеми паркови места и разработен рекламен пазар. Предимството на пазари и паркинги се изразява в следното. Стратегическо разположение в града, утвърдена традиция за организиране на пазара, осигурено място за търговия на малките и средни земеделски производители, доверието на търговците и потребителите в институцията, представляваща собственика на дружеството в лицето на община Панагюрище. Силни страни на пазара. Разположението, централната част, утвърждаване на пазара като място за реализация на стоки, произведени от местни производители, възможности за високо качество и разнообразие на предлаганите услуги в сферата на пазарната дейност, високо качество на предлаганите услуги в организиране и ползване на общинския пазар, качество на обслужване на клиентите и потребителите. Слабите страни, намаляване заетостта на търговските площи дните през седмица, ограничен брой места за продажба от автомобили в пазарен ден, амортизирана пазарна инфраструктура и технически средства. Управленската структура на фирмата определя разпределението на правата и задълженията на изпълнителите,
рационалност, проследяване и контролиране на дейностите, координиране на дейностите в фирмата, степента на гъвкавост, с която фирмата се адаптира към промените, диалог, работа в екип, доверие, прецизност и персонална отговорност. Структурата на пазарни паркинги е представена от хигиенист и управител. Социална програма на дружеството предвижда създаване на ергономични условия на труд на екипа, запазване на този етап на заетите работни места. Общинският пазар ще работи за популяризиране на предлагания продукт чрез рекламна дейност, провеждане на пазари и мероприятия, свързани с бранша. Стратегията за развитието на дейността ще е насочена към увеличаване на приходите и подобряване на финансовия резултат чрез запазване нивото на заетост на постоянните търговски обекти, привличане на земеделски производители и търговски обекти, опазване на имуществото, подобряване на инфраструктурата, контакти с обществени институции, организации и фирми, свързани с дейността, строг режим на икономии. Инвестиционната програма на дружеството през 2023 година ще бъде насочена към поддържане и подобряване на съществуващата материално-техническа база в добро състояние, за да функционира ефективно. Така пазара ще бъде подготвен за новите европейски стандарти в сферата на пазарните услуги и търговията. Реализиране на паркоместа на територията на общински пазар. Търсене възможност за включване в програми за развитие от европейски фондове. Ремонт на покрития пазар, ремонт на маси за продажба на плодове и зеленчуци, подмяна на изхабените маси при наличие на средства. Поддържане на освежаването, екологията и чистотата в района на пазара. За изпълнение по програмата след съгласуване с общински съвет и общинска администрация по регионите ще бъдат използвани налични средства на дружеството. Независимо от трудностите, пазара трябва да намери възможност за увеличаване на приходите, да разшири дейността си, като предлага нови допълнителни услуги. Такива могат да бъдат паркоместа и нови мероприятия, свързани с дейността на дружеството. Като рискови фактори могат да се определят население и демографска структура, социално-економическо развитие, седмична, месечна и годишна неравномерност от посещение на пазара. За поддържането на пазара и паркинги ЕЛД трябва да ги учите като устойчива и непрекъснато развиваща се система. Приходите от наемателите трябва да покриват изцяло разходите за дейността и да осигуряват възможността системата като цяло да формира разумна печалба, осигуряваща възможността за инвестиции, с които ще се поддържа и повиши качеството на услугата. За целта е необходимо постоянно да се осъществяват контакти с земеделски производители и да се сключват договори с клиенти, които дългосрочно да ползват дадено търговско място. За подобряване на финансовото състояние на дружеството ще бъде необходимо търсене на нови клиенти, наематели с цел постоянна заетост на всички обекти. Необходимо е добро познаване на видовете извършване на търговия и поддържането на обекта. Независимо от трудностите, пазарът трябва да продължи дейността си, за да се даде възможност гражданите да се снабдяват с екологични, чисти и пресни плодове, зеленчуци, както и с промишлени стоки. Благодаря. Благодаря ви. Становище на постоянна комисия бюджет и икономика, господин Шиндаров, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаема госпожо Калпакова, уважаеми гости. В изпълнение на решението на Общинския съвет, проведено от общо събрание на пазари и паркинги,
госпожа Калпакова разработила и е внесла бизнес план за дейността на базари и паркинги за 2022 и 2023 година. Така че решението е изпълнено. Комисията се запозна с представения бизнес план, който беше представен от госпожа Калпакова. Само в финансовата част можеш да общи приходи, разходи, очакван финансов резултат. Мнението на комисията е, че той отговаря на изискванията, които поставя наредбата за реда за учредяване на общинските търговски дружества и политиките на общината в общински търговски дружества. Има бележки, които са отразени в протокол 107 от 15 ноември. Като тези бележки вие може да се запознаете чрез системата, чрез електронната система. Имаше доста разисквания, всичко, което беше обсъждано, не едно за комисията. Крайна сметка, ако това, което бъде изпълнено като поставена задача, която госпожа Калпакова сама си е поставила, ще бъде добра. Въпреки, че се планира загуба от дейността на дружеството, но моите лични очаквания са, че това, което тя прогнозира, е по-оптимистично от това, което ретроспективно се получава като резултат. Да се надяваме, ще бъде изпълнено. След останалите разисквания, с 5 гласа за и 1 въздържал се, частимо гласували, е приет проект за решение, който беше внесен в Общински съвет от името на комисията. Господин Калвенов, ще го почитай. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Шиндаров. Имате ли въпроси, колеги? Преди да изчета проекта за решение и подложим на гласуване. Не. На основание член 21, алинея 3, точка 23 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 25, точка 1 от Правилника за прилагане на Закона за публичните предприятия и член 22, алинея 1, точка 23 от Наредбата за реда за учредяване на общинските търговски дружества и упражняване правата на собственост на община Панагюрище в търговските дружества, предлагам Общинския завет да вземе следното решение. Одобрява бизнес план на пазари и паркинги ЕООД град Панагюрище за периода 2022-2023 година. Това е проект за решение, колеги. Имате ли към него коментари? Не. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. За, против 0, въздържали се 6. Проектът за решение е приет, съответно бизнес плана. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка, която касае покана за изкупуване на апартамент с идентификатор номер 59375.501.571.3.2. По преписката ще ни запознае госпожа Мария Станкова. Заповядайте. Господин председател, уважаеми господин Белишки, уважаеми дами и господа общински съветници. В Общинска администрация Панагюрище постъпила покана с входящ номер РД-217 от 21.10.2022 година от Ангел Спасов Бисков и Атанаска Власакиева Бискова по реда на член 33 и във връзка с член 66 от Закона за собствеността с предложение за продажба на апартамент с площ 45,41 квадратна метра извън помещение с площ 30,68 квадратни метра и припадащи се 49,82% идеални части от общите части на сградата, построена в общински поземлен имот, находящ се на улица Елена Николай в село Панагюрски колони
и гараж с площ 15 квадратни метра, просторен върху общински поземлен имот, находящ се на улица Елена Николаев, село Панагюрски колони, като предложената цена от собствениците за двата имота е 30 000 лева. На основание член 21 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 34 алинея 2 от Закона за общинската собственост, предлагаме Общински съвет да вземе следното решение. Отказва община Панагюрище да изкупи апартамент с площ 45,41 квадратни метра, извънно помещение с площ 30,68 квадратни метра и припадащи се 49,82% идеални части от общите части на сграда, построена в общински поземлен имот, находящ се на улица Елена Николай, село Панагюрски колони и гараж с площ 15 квадратни метра, построен в общински поземлен имот, намиращ се на улица Елена Николай, село Панагюрски колони, на цена от 30 000 лева от собствениците на имота Ангел Спасов Писков и Атанаска Власакиева Пискова. Благодаря ви. Благодаря ви. Становище на постоянна комисия ТСУ, госпожо Краснова. Комисията приема предложението с 5 гласа за. Благодаря ви, господин Чиндаров, бюджет и икономика. Сербил с 5 гласа за приема. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам, подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. За 21 с господин Молишков, за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка, която касае продажба на общински поземлен имот, придаващ се по регулация към УПИ Римско 1 5240/5166/5239 квартал 1206 по плана на град Панагюрище. Заповядайте, господин Баров, да ни запознаете малко повече. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа, общински съветници, уважаеми колеги и гости. С заповед номер 236 от 4 април 2022 година е одобрен проект за частично изменение на подробен устройствен план, план за регулация, като общински поземлен имот с идентификатор номер 55302.501.5166 с площ 80 квадратни метра се придава по регулация към урегулиран поземлен имот 1 римско тире 5240/5166/5239, находящ се в квартал 1206 по плана на град Панагюрище. В общинска администрация Панагюрище е входирано заявление от Димитър Петров Мичев с искане да бъде прекратена със собствеността в цитираното от мен УПИ, находящо се в квартал 1206 по плана на град Панагюрище, чрез изкупуването на общински поземлен имот с идентификатор номер 55302.501.5166, площ 80 квадратни метра, находящ се на улица Очовевода, град Панагюрище. Във връзка с гореизложеното и на основание член 36 алинея 1 точка 2 от Закона за общинската собственост и член 52 алинея 1 точка 2 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общинска администрация Панагюрище предлага Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. Първа точка включва годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост в община Панагюрище за 2022 година, прекратяване на съсобственост на недвижим имот, представляващ УПИ 1 римско, тире 5240/5166/5239, находящ се в квартал 1206 по плана на град Панагюрище, чрез продажбата на поземлен имот с идентификатор номер 55302.501.5166 с площ 80 квадратни метра, находящ се на улица Овчо Войвода в град Панагюрище. И второ, дава съгласие да бъде прекратена със собствеността недвижимия имот УПИ 1 римско тире 5240/5166/5239, находящ се в квартал 1206 по плана на град Панагюрище, чрез продажба на общински поземлен имот с идентификатор номер 55302.501.5166
с площ 80 квадратни метра, находящ се на улица Овчо Войвода в град Панагюрище, на съсобствениците по регулирания поземлен имот Димитър Петров Мичев и Нетка Иванова Мичева на цена от 3993 лева и 60 стотинки с ДДС. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви. Становище на постоянна комисия ТЕСО. Комисията разгледа предложението и го прие с 5 гласа за, 5 гласа. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам заявки. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. Гласа за. Господин Мурашков за 21, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Продължаваме към следващата точка, касаеща продажба на общинска движима вещ, представляваща автобус Hyundai County. По преписката ще ни запознаем госпожа Мария Станкова. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Белишки, уважаеми дами и господа общински съветници. Общинска администрация Панагюрище е входирано заявление от директора на средно училище Нешо Пончев си с искане за връщане на автобуса Hyundai County в активите на община Панагюрище, тъй като към днешна дата същия не се е използван за нуждите на училище. Също така има съставено и становище от експерт образование, което е направено необходимото проучване и потвърждават отпадналата необходимост от ползването на автобуса за превоз на ученици за училищата на територията на община Панагюрище. Във връзка с горе изложеното, общинска администрация предлага на основание член 21 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 35 алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 41 алинея 1 и алинея 2, член 58 алинея 1 точка 1 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. Първа точка, допълваме, че обекта да бъде движимата вещ, да бъде включена в програмата за управление и разпореждане с общинска собственост за 2022. Втора точка дава съгласие да бъде извършена продажба на общински движима вещ, представляваща автобус Hyundai County с регистрационен номер 1349 ВЦ, произведен през 2006 година чрез публичен търг с явно надаване при първоначална тръжна цена 21 213 лева и 60 стотинки с ДДС. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии по публичен дар, бюджет и икономика. Комисията приема предложението с 5 гласа за, 5 гласа против. Благодаря ви, госпожо Коснарова. Тесо. 5 гласа за, комисията против. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. За 20, 21 с господин Мурашков, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка, касаеща предоставяне на безвъзмездно ползване, за безвъзмездно ползване на спортна зала Орчово и Вода, находяща се на улица Кръстю Гешенов, град Панагюрище, на тенис клуб Панагюрище 2020. По преписката ще ни запознае господин Баров. Заповядайте, господин Баров. Уважаеми господа общински съветници, уважаеми господин кмет. Общинска администрация Панагюрище е постъпила молба от Кристин Луков Цветанков, председател на тенис клуб Панагюрище 2020, с искане за ползване на спортна зала Орчо и Вода, находяща се на улица Кръстю Гешенов, град Панагюрище.
Със свое становище господин Ненко Напалтанов, организатор спортни имоти, изразява съгласие залата да бъде предоставена за ползване след представяне от страна на заявителя на документи, подобно описани в това становище, удостоверяващи регистрацията на тези клуба като член на Българската федерация по тенис. След проверката на представените документи се установява, че към днешна дата тенис клуб Панагюрище 2020 не е вписан в публичния регистър на лицензираните спортни клубове и към момента на отговаряне на изискванията на член 103 алинея 1, точка 1 и член 113 алинея 1 и алинея 3 от Закона за физическото възпитание и спорта за предоставяне безвъзмездно право на ползване на спортни обекти и общинска собственост. Във връзка с гореизложеното, но и имайки предвид, че спортният клуб е юридическо лице с нестопанска цел, осъществяващ дейност в обществена полза и с цел съхраняване и развитие на спортната дейност в община Панагюрище, Общинска администрация Панагюрище предлага Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. На основание член 39 алинея 4 от Закона за общинската собственост, член 53а алинея 4 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общински съвет Панагюрище реши: първа точка, включва в годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост в община Панагюрище за 2022 година, предоставяне за безвъзмездно право на ползване за срок до 1 април 2023 година на Общинска спортна зала Очово и Вода с идентификатор номер 55302.501.5006.1, находящ се на адрес град Панагюрище, улица Кръстю Гешено. И второ, да бъде учредено безвъзмездно право на ползване за срок до 1 април 2023 година на Общинска спортна зала Очово и Вода с идентификатор номер 55302.501.5006.1, находящ се на адрес град Панагюрище, улица Кръстю Гешенов, в полза на тенис клуб Панагюрище 2020 с председател Кристин Луков Цветанов. Благодаря. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии, госпожо Краснова. Експерт гласа за, комисията с благодаря ви, господин Киркиев. Комисия образование, култура, младежки дейности и спорт, приема предложението с 6 за, 6 мъжа. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. За 21 господин Моличков, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Продължаваме с следващата точка. Удължаване срока на сключените през 2012 година 10 годишни договори за наем на земеделски земи от Общински поземлен фонд до изтичане на стопанските 22-23. Ще ви запознае господин Петров. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Моличков, уважаеми госпожи и господа общински съветници. Предлагаме сключените през 2012 година договори, които изтичат на 28 декември тази година, да бъдат удължени за срок от 10 години с проект за решение, който съдържа следния текст. На основание член 21.1.8 от Закона за местното управление и местната администрация и член 8 от Закона за общинската собственост, Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. Първо, дава съгласие да бъдат удължени срокът на действащите на действие на сключените през месец декември 2012 година 10 годишни договор за наем на земеделски земи от Общинския поземлен фонд до изтичане на стопанската 2022-2023 година или до 30 септември 2023 година. Второ, за срока на удължаване на договорите, наемателите да заплащат наемна цена, определена по методиката с определяне на начални цени за договаряне и отдаване под наем на общински недвижими имоти на Общински съвет на Панагюрище за 2022 година. И трето, договорите за наем да се удължават със споразумение след писмено искане от наемателите и при условие, че същите са заплатили дължимия наем за периода на действие на договора. Благодаря ви. Постоянна комисия, екология, госпожо Луглава. Комисията прие с 6 гласа за, участие на гласуване. Направено предложение. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме.
18 за, 19 за господин Мурешков, 19 за, против и въздържали се не виждам. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка. Предоставяне на имоти полски пътища, попадащи в масивите за ползване за стопанска за 2022-2023 година. Ще ни запознае господин Петров, заповядайте. Предложение на областна дирекция земеделие Пазарджик е необходимо да се предостави ползването на общински полски пътища по база за шиф мастиви за ползване. В тази връзка предлагам Общински съвет Панагюрище вземе следното решение. Предоставя имоти полски пътища собственост на Панагюрище на ползватели земеделски производители, сключили споразумения по реда на член 37 алинея 4 от закона за собствеността и ползването на земеделските земи за стопанската 2022-2023 година, като задължава ползвателите да осигурят достъп до имотите, декларирани и заявени за ползване по реални граници през настоящата и следващата стопански години. Благодаря. Благодаря ви. Становище на постоянна комисия екология, госпожо Богорова. Комисията прие с 6 гласа за, участвам гласуване. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване така изчетения проект. Процедура на гласуване сме. За 19. 20 с господин Мурешков. 20 за. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка. Предоставяне на земеделски имоти, собственост на община Панагюрище по реда на член 19 от закона за земеделските земи за възстановяването на наследниците на Димитър Ненчов на Платанов. Заповядайте, господин Петров. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Белишки, уважаеми госпожи и господа общински съветници. По постъпило искане от Общинска служба земеделие за предоставяне на земеделски имоти, собственост на община Панагюрище за възстановяването и на наследниците на Димитър Ненчов на Платанов и на основание член 45 от правилника за прилагане на закона за собствеността и ползването на земеделските земи, параграф 27, алинея 2 от преходните и заключителни разпоредби на закона за изменение и допълнение на закона за собствеността и ползването на земеделските земи, предлагам на Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. Дава съгласие да се предостави на Общинска служба земеделие Панагюрище за възстановяване на наследниците на Димитър Ненчов на Платанов по решение номер 316 от 28 ноември 2000 година. Преписка по 322 от 4 февруари 1992 година на поземлена на комисия Панагюрище, поземлен имот с идентификатор 53103.119.45 с бор 12,871 декар, представляващ нива, находяща се в местността Полска поляна, по одобрената кадастрална карта за землището на село Оборище, община Панагюрище. Имотът е предоставен на община Панагюрище с протокол на решение номер 6 от 18 април 2011 година, което е одобрено със заповед на директора на областна дирекция земеделие със статут на земя в Общинския поземлен фонд. Благодаря. Благодаря ви. Становище на постоянна комисия екология, госпожо Богоева. Комисията прие с 6 гласа за, участвам гласуване. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Няма. Подлагам на гласуване изчетения проект за решение. Процедура на гласуване сме. За, господин Мурешков, 21. Проектът за решение се приема, против и въздържали се няма. Поради изчерпване на дневния ред, колеги, закривам днешното редовно заседание на Общински съвет Панагюрище. Благодаря ви. Приятна вечер.